Здравейте, приятели! В това видео няма да ви говоря за BMX-а ми, няма да ви говоря за трикове, за барспини и за други неща, а ще ви разкажа и ще ви покажа един много як, мултифункционален, водопроводен, раздвижен ключ с бърз реглаж. На кой? На английската фирма OX, естествено. Така че този ключ ще е много полезен за всеки домашен майстор, за професионалисти, а и за любители. Какво представлява той? На първо четене нещо съвсем стандартно, което във всяка една къща трябва да има човек, за да може да си оправи смесителя, казанчето, водомерите да си смени или пък каквото и да било друго. 25 см е дължината на ключа, 250 мм. Челюстите са с дълбочина 25 мм, 2 см и половина. Има тънки дръжки, за да са удобни за здраво стискане в тесни пространства или пък за мокри ръце, когато ръцете ви са мокри. Имаме гумирани дръжки, да не се хлъзга, когато работиме във вода. И най-хубавото нещо, което имаме, е ето това копченце тук. С него можем да регулираме светкавично бързо размера, който искаме да намерим. Затова с този бутон регулираме светкавично бързо. До 42 мм може да захваща големи гайки до 42 мм. Направена от здрава, изключително здрава стомана. И можете да сменяте много бързо. Разграфено е. Ето тук, не знам дали го виждате в милиметри. Всичко, за да може и да виждате колко милиметра точно захващате. Примерно, ако се кефите и вие на колела и трябва да си оправяте нещо по колелото, ето, стискате и можете да си развивате всеки болт или всяка гайка, която ви е необходима. С много бързи движения вие сменяте захвата и преминавате от малки на големи болтове и гайки. Както сме си тук в момента на 25 мм, стискаме, ако искаме да разхлабим или да затегнем по-малка гайка, натискаме само копчето, сменяме до желаната позиция. Дори не е нужно да я оцелим точно, тъй като отваряйки челюстите и затваряйки, ние имаме 7 мм ход и можем да варираме. И когато хванем, като стиснем, ние фиксираме желаният размер, който искаме. Челюстите са тънки, да могат да влизат в труднодостъпни места. И, приятели, за водопроводчици, това ще е зверски полезно. Раздвижен ключ с бърз монтаж на OX. Зверската сила. Ако ви харесват тези клещи и ако сте си мечтали отдавна за такива, то можете да ги поръчате още сега от линка в описанието, където може да ги разгледате и да ги поръчате още сега, за да започнете и вие да слагате и да монтирате по-бързо всичко водопроводно, а и както видяхте, не само водопроводно, ще може да си ремонтирате абсолютно всякакви неща с този бързо раздвижен ключ. Надявам се това видео ревю да ви е било полезно. Ако смятате, че е полезно, споделете го с някой ваш приятел, колега, роднина, нека и той да види какво представляват и ни следвайте във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok, където продължаваме да ви показваме интересни видео ревюта на инструменти, да ви учим на тънкости и трикове, да отговаряме на всички ваши въпроси и да ви показваме много интересни неща. Очаквайте утре следващото ни видео, както вече знаете. Желая ви хубава вечер. Ако искате супер готини, модерни, бързо раздвижни водопроводни ключове като този, поръчайте го още сега от линка в описанието. Хубава вечер на всички!
Възползвайте се от модерните инструменти, за да си пестите силите, времето и енергията. До нови срещи. Чао!